Стана апартамент, находящ се в идеален център, улица Любен Каравелов, в частта между улица 6 септември и Граф Игнатиев. Имотът е ситуиран на третия етаж и е със следното разпределение: просторен хол, ориентиран на юг, с хубави френски прозорци, отстояни от съседните сгради и доста светлина. Две спални, и една баня с тоалетна. Имотът разполага също и с навзе и таван. Тук имаме също и идеални части от земята. Двете спални са ориентирани към вътрешен двор с много светлина и озеленяване. Това е втората по-малка спалня. Също може да бъде една хубава чудесна детска стая. Имотът е с изцяло ново обзавеждане, изцяло реновиран и подготвен за новите си клиенти.